гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Вие сте с Пресечна точка, предаването, в което новините първо стават коментар. Изборите минаха, но отзвукът от тях е голям, въпреки че ще останат в историята с рекордно ниската избирателна активност. През април тя беше около 51%, през юли около 42%, сега по предварителни данни около 26%. Докато при президентските избори нещата изглеждаха предсказуеми и горе-долу ясни, парламентарните донесоха доста изненади. Какво се случи вчера и какъв ще бъде отзвукът от двата вота? Възможен ли е обрат на балотажа на изборите за държавен глава следващата неделя? Това са някои от темите, които ще обсъдим с новите ми седмични коментатори. Ето кои са те, започваме с дамата. I've never seen a diamond in the flesh. Теодора Йовчева е доктор по политология от Софийския университет Свети Климент Охридски. Изследователските интереси са в областта на политическите партии, популизма и персонализацията. Участва в международни изследвания за финансиране на партиите и регулация на етичните въпроси там. Съавтор е на публикация в The Globe Post за нестабилността на партийната система в България. Представител е на България в платформата Europe Elects. Тази седмица в Пресечна точка ще разчитаме на нейния професионален прочит на изборните резултати и възможните политически сценарии в 47-то народно събрание. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте при нас. Предполагам, че и вие сте имала малко часове сън тази нощ. Здравейте! Да, благодаря за поканата. Както всички политолози, политически анализатори и социолози, тази вечер наистина беше доста тежка. Но ето сега сме на, така да кажем, топло и уютно място за коментари. Добре, нека да видим следващите ни гости. Вторият ни гост е обичано лице от екрана, с неподражаемо чувство за хумор, но и със силна гражданска позиция. Познаваме Иво Танев като шоумен, изпълнител и телевизионен водещ. Завършил е оперно пеене, но голямата му популярност идва като водещ на различни забавни програми. Участник е в реалити формати като Две капки вода и Вип Брадър. В неговата компания доброто настроение е гарантирано, така ще бъде и тази седмица в Пресечна точка. Сега, Иво, ти обичаш да казваш, че трябва да се гледа с голяма доза хумор на всичко, което се случва около нас, но винаги има едно но. Но тъгата, която навява от събитията последните дни и часове дори, мисля, че доста хора им се изпарява хумора, защото ни очакват не лесни времена. Но пък не трябва да забравяме пак наистина, че човек трябва да се забавлява. Добре. Време е за третият ни коментатор тази седмица. Определят го като истински гуру в сферата на комуникациите. Максим Бехар е журналист, дипломат, бизнесмен и PR експерт на най-високо ниво. Председател е на съвета на Световния комуникационен форум в Давос и председател на Световната асоциация на PR агенциите. Максим Бехар е един от основателите на вестник Стандарт в първите години на свободния печат у нас. Член е на Американското общество за Public Relations и вице-президент на Атлантическия клуб у нас. В ръководството е на една от най-влиятелните благотворителни организации за нашите деца. Максим Бехар намери време между няколко дестинации да бъде с нас тази седмица в Пресечна точка. Радвам се, че приехте нашата покана, господин Бехар. Удоволствие. Така. Цяла седмица ще бъдем заедно. Да, и понеже казахме във визитката, че между няколко дестинации, откъде идвате и накъде отивате след Пресечна точка? Трябваше да бъда в Лондон вчера. Отложих си пътуването заради предаването. Благодарим. И преди две седмици бях в Германия, в Майнхайм, където бях избран за член на борда на един от големите европейски университети. Благодаря ви, ще се радваме на вашите коментари. Пресечната точка между Германия и Англия. Добре, започваме. И то първо, ако искате да се съсредоточим върху парламентарните избори, защото те наистина бяха много интересни. Изненадите не са една и две. Социологическите проучвания сочиха победа за ГЕРБ и битката за второто място между Продължаваме промяната и БСП. Продължаваме промяната, което се оказа лидер в тези резултати за сега. ГЕРБ остана втора, ДПС изпревари БСП пък за третото място, пак според предварителните данни при преброяването на гласовете. Демократична България сви доста своята електорална тежест и на шесто място. Изненадващо в парламента с
около 5%. Влиза Възраждане, като седмата партия минала 4%-ната бариера. Освен победителите, които се явяват за първи път на избори, ръст отчитат само Възраждане и ДПС. Останалите партии търпят загуба от избиратели. Коя, според вас, тримата мои гости в студиото е най-голямата изненада на този парламентарен вот? Може би да започнем първо с дамата и с политолога в студиото и да допълним, че до началото на предаването серия от оставки се случи нещо, което също си заслужава да се коментира, защото не се е случило до сега след избори. Чак такава вълна. Аз ще започна първо с изненадата от изборите. За мен най-голямата изненада беше, че при ниска избирателна активност нов политически субект, какъвто е Продължаваме промяната, успя да вземе първо място за сега и то с немалък процент разлика. Обикновено, когато избирателната активност е ниска, това активира само твърдите ядра на партиите и виждаме стабилизация на основните политически играчи. В случая имахме възможност да видим обратния феномен. При ниска избирателна активност, срив на някои от традиционните партии, каквато е БСП, стабилизация на една от партиите и висок резултат за антисистемни партии или за нови политически субекти, какъвто е Продължаваме промяната. Да, наистина се заслужава да се коментират това подреждане. Иво, за теб изненада? За мен най-голямата изненада е ниската избирателна активност, която е в резултат на отчаянието на хората, апатията и страха. Тези три неща, според мен, създадоха тази ситуация на най-ниската в историята избирателна активност. И още нещо, което ме изненада, това, че разписка излязла от машина за гласуване служи за хранителна добавка. Това също ме... Има далеч по-добри, както се казва. Да. Добре, господин Бехар. За мен е първото място на Продължаваме промяната на изненада. Ниската избирателна активност също на изненада, защото това беше много лесно да се предвиди. Най-голямата изненада е, че политическите партии, които бяха в последния парламент, с едни и същи средства, с едни и същи подходи, се надяваха да получат различни резултати. Те ги получиха различни в знак минус. Но всички правиха до един, до една от политическите сили, по-късно може да анализираме, правиха една вяла, скучна, безизразна кампания, без никакви определени послания, движиха се под опирателната на горещата тема COVID. И всички те очакваха да имат по-високи резултати. На какво отгоре? Добре, ако искате наистина да в следващата част от предаването, че минем по партии, така да се каже, но сега си заслужава според мен наистина да се коментира това, което се случва към момента. Христо Иванов подаде оставка от ръководството на Да България, както и целият изпълнителен съвет на тази формация. ВМРО, цялото ръководство подаде оставка. Вигенин подаде оставка, Кристиан Вигенин като шеф на предизборния щаб на БСП. И Правосъдие за всеки пък, които издигнаха Лозан Панов за президент, пък казаха, че се извиняват, че са го издигнали. Какво се случва? Аз като си карах насам малкото електрическо смартче по околовръстното, много се пазих от всякъде, защото тя малка количка е пластмасова и много се пазих от всякъде да не мога да даря някоя оставка. Някоя оставка да не. Да, и сега като излизам също ще пазя. Аз с тебе си коментирахме, Мишо, преди това, че в България обикновено, когато се иска оставка, тя не се дава, защото тези, на които им се иска оставката, разбират смисъла, че трябва да останат. Оставка, оставка и те винаги остават в България. Но в случая се подадаха оставки и това говори за все пак за частица достоинство в тези хора, които са подали оставките си. Абсолютно задължително оставката на Христо Иванов и цялото изпълнително бюро. Оставката на Вигенин също показва някакво достоинство. Или може би, аз каквото можах да направих, приключих го тук, дай да се разкарам, че все едно бягане. Оставката на ВМРО беше също задължителна. Там разгромът е тотален. То според мен не е изненада. Това не беше изненада и мисля, че това е някакъв предизвестен край. Тъжен. Но... Трябва да има още оставки. Аз чаках Корнелска оставка. Това ще да попитам, да. Корнелска оставка чаках, но там за сега, за съжаление, може би само с снайпер ще се получи тази оставка. Не знам. Като че ли е малко позабравен феномен това, подаването на, т.е. поемането на отговорност, като подадеш оставка?
От всички избрани оставки, оставката на Вигенин е най-логична от гледна точка на поста, който той заемал. Той е бил шеф на предизборния щаб до този момент. Провалена кампания за БСП, срив на резултата. Абсолютно нормално е шеф на предизборен щаб, който не е постигнал целите си, да си подаде оставката. Напълно съгласна съм с коментара за ВМРО. Там, според мен, проблемите и въпроса за оставката седеше още от изборите след април месец, на които ВМРО бяха основните участници, които решиха да няма коалиция Обединени патриоти и да се състезават сами в надпреварата. Тогава се провалиха. През юли месец пак не беше дадена оставка. Вече наистина беше крайния момент, в който трябваше ръководството на ВМРО да си подаде оставката. Оставката на Христо Иванов е така също интересен феномен, защото турбуленции в Демократична България със сигурност се очакват, както заради ниски резултат, така и първата податка за това направи Борислав Сандов сутринта, като каза, че Демократична България е изчерпала коалиционното си споразумение, което е за пълен цикъл избори. Местни, парламентарни и президентски. И каза, че на ръководствата на партиите трябва да решат какво ще се случва тук натък с тази коалиция. Тоест, той не потвърди, че коалицията остава, че ще продължава да се бори за целите си и така нататък. Тази общност по принцип е много крехка. Демократичната градската общност е много крехка в политически смисъл. Тя е кохерентна като хора, като гласоподаватели, но много често лидерите не успяват да постигнат консенсус, разделят се, събират се в разни съюзи, после пак настъпват проблеми. Така че това е поредната точка от този цикъл. Да. Знаеш ли, ние... Да, едно изречение преди да преминем към също. Не се захласва много по всички тези възклицания. Каква чест, какво достоинство. Абсолютно. Дадах оставка. Чакай, какво достойно може да има в това да докараш една партия до дъното или една политическа сила, или какъвто и да е проект. Хеле пък в бизнеса. И да си подадеш оставката след това. Това е супер недостойно. Точно обратното. Достойно е, когато поемаш един проект, да знаеш дали можеш да го направиш, дали можеш да го развиеш, дали имаш силата, дали имаш визията, дали можеш да инвестираш достатъчно енергия и достатъчно креативност в този проект. И ако не можеш, да кажеш, подавам оставка, моля следващия. Тоест, ама сега да се срине всичко и изведнъж някой да каже, подавам оставка и всички да започнат, нали, да възклицават и да казват, ах, колко достойно, ах, какъв това. Не съм съгласен. Един човек, преди да поеме един проект, трябва да знае дали може да го свърши. Ако не може да го свърши, моля да си отиде да дойде следващия. Добре. И затова с това почнах, че тези хора си мислеха, че с едни и същи средства и едни и същи подходи ще постигнат различни резултати. Няма такъв случай в историята. Добре, благодаря ви. За подреждането в следващия парламент ще си говорим след реклама. Гледате и слушате Пресечна точка. В студиото сме с новите ни седмични коментатори. Политолога Теодора Йовчева. PR експерта Максим Бехар. И телевизионния водещ Иво Танев. Продължаваме с коментара на резултатите от парламентарния вод от вчера. Да започнем с анализите на отделните формации. Ако искате една по една или въобще както на вас ви е построен анализа. И само да отбележим победителите от Продължаваме промяната. Как си обяснявате техния скок и то само 4 месеца след победата на изборите през юли, пък не има такъв народ. Също тогава нов политически играч. И да добавя още една оставка от последните минути на Атанас Атанасов като председател на ДСБ. Е, това да. Е също логично. Така че, може би да, Теодора от вас отново. Аз бих сложила феномена на възхода на Продължаваме промяната, редом до този с възхода и падението на Има такъв народ, защото аз ги виждам като явления от един и същи порядък. Те могат да бъдат симптом за неструктурираните партийни предпочитания на избирателя в България, който лесно се впечатлява от харизмата и от обаянието на различни политически играчи. И това си личи ясно точно в възхода на Има такъв народ и в падението на... падението на Има такъв народ и възхода на Продължаваме промяната. Оказва се, че нашия политически пазар е много отворен за харизматични играчи, те лесно пробиват. На Запад също такова явление съществува, но там все пак партийната система е една идея по-затворена и макар и да има такива популистски харизматични лидери, те не винаги от първите избори, на които се явяват, вземат да ги спечелят или да получат мнозинство. В
В перспектива тази тенденция не говори много добре за стабилността на партийната система и на предпочитанията в България, защото поставя политиката на една емоционална основа на харесване или не харесване на даден човек. И не винаги това е устойчиво предпочитание, което може да доведе задължително добър лидер на власт. Господин Бехар, по-лесно се комуникира очевидно човек, а не концепция, не идея. Не политическа партия, Не политическа партия, да. Ами това е нормално и аз намирам успеха на Продължаваме промяната за абсолютно логичен. Защото партиите вече умират. Самата система не работи. Всичко това, което ние по някаква все още странна причина наричаме демокрация, вече не работи. И това се вижда в целия свят. Хеле пък в България, в които едни и същи партии правят едно и също нещо и, както и преди малко си говорихме, се очаква да постигнат нещо, кой знае какво. Различно. Кой спечели? Спечелиха персонално дори Кирил Петков и Асен Василев. Защото ако те не бяха, а бяха хора абсолютно непознати, или без харизма, или без добри и точни послания, нямаше да мога да постигна този резултат. Кой загуби? И сега ще ви изненадам. Загуби социологията в България. Не искам да обидя много мои приятели социолози, но ако тази жена, бедната, беше си изяла разписката, не знам дали някой от моите колеги не би трябвало да направят същото с дипломите си. Съжалявам, че го кажа толкова директно. Социологията загуби. Нито никой не позна. И аз сега прочетах 1 милион различни обяснения. Ама ние смятахме на по-голяма избирателна активност. Пак тя беше по-малка избирателна. Ама ние, това е статистическа грешка. Това, нищо такова. Това показва, че всички тези наши родни, любими, прекрасни социологически агенции, повтарям, голяма част от тях мои приятели, по някакъв начин са опитали да внушат нещо, което не е било така. И това е много зле за цялата комуникационна среда. Защото и ние като експерти в пиар бизнеса, също работим с социология, също работим с статистика. Много е важно да се знае, че от сега, от днес, 15 ноември 2021 година, социологията трябва да бъде вече наистина точна наука, да бъде независима, прозрачна и да предлага на потребителите си резултати такива, каквито са. Ако не, няма нужда от тази наука. Много съм съгласен с господин Бехар. Социологията в доста случаи, знаете, че има някакъв слугинаж, така поне се говори, аз не съм специалист, но знаем, че тя обикновенно дава наклон на обществото за някоя страна, именно чрез нейните социологически проучвания и заключения. Но в случая, аз мисля, че това, че има такъв народ, защо и защо те взеха преднина, това е признак на отчаяние на хората. Те гласуват за нещо ново, защото старото вижда, че нищо не прави. Появява се нов играч и някакси го приемат като някакъв месия, да не кажа, или пък новия цир града, или така нататък. Но хората имат някаква надежда към новите хора, които ще осъществят тази промяна. Сега всичко зависи много от съотношението на силите в двата полюса, т.е. между партиите на промяната и партиите на статуквото. Вътре съотношението между тях ще определи това, кой ще състави правителство и това правителство колко успешно ще бъде, защото дори да има правителство, много е важно до къде ще стигне то и колко ще му позволят да работи и как ще работи. Теодора, към вас взимам от господин Бехар двете теми. Демокрацията трябва ли... Променя ли се функционирането въобще на обществото по тази форма? Според мен демокрацията не се е счупила, тя просто се променя. Една от интересните тези в политологията е всъщност тезата за контрадемокрацията. Тоест, гражданите са много по-склонни да се мобилизират против нещо, отколкото за нещо. Много по-склонни са да не разчитат толкова на формалните процедури демократични, като гласуване. Тоест, това така нареченото конвенционално политическо поведение се измества за сметка на неконвенционалното политическо поведение, а то е протести, социални мрежи, организиране по други признаци. Така че според мен демокрацията просто преминава в една различна форма и това е неизбежно, защото средата технологична и всякаква се променя. Да, въпросът е... Теодора, извинявай. Да. Това е, става въпрос за съвсем друга система вече. Дори не става въпрос за модификация на демокрацията. Защото една от основите на демокрацията, това е свободното волеизлияние. Или гласуване на всеки 4-5 години, зависимост от различните законодателства. Обаче в една компания, корпорация, ако един менеджер направи грешка,
на другия ден излита. Защото е направил грешка и е донесъл вреда. Ако в политиката един политик, премиер, президент, министър, какъвто и да е, направи грешка, всеки и винаги може да излезе с оправданието или с тезата. Чакай малко, ще дойдат следващите избори след 4 години. Тогава нека да гласуваме, нека да видим. Това вече не може да се случи. Защото този човек може да нанесе много големи вреди или политическа сила. Чрез социалните медии, това е моята любима тема и ще говорим и после за нея, вече политиците имат тотален контрол на обществото. То трябва да контролира всеки ден те какво правят. Дали го правят правилно, дали грешат. И тогава могат да кажат на този политик, тръгни си. Тогава вече става въпрос за съвсем различна система. А само ще да, една ремарка, все пак сравнението между бизнес и между политика, според мен, не е до край правилно и не е до край точно. Разбирам какви са мотивите за това сравнение, но все пак трябва да си имам предвид, че това са две различни области. И да, както и аз казах, социалните медии наистина променят страшно много политическото общуване. И въпрос вече на интерпретация. Дали те поставят нова система различно от демокрацията или променят самата демокрация? За голямо съжаление са две различни области, защото те все повече и повече се доближават и превзима бизнеса. Тъй като това е прагматиката. Да. Иво Танков. Има ли време за мен? Бизнес и политика, те вече са едно и също. Политиката се превърна в брутален бизнес. Но аз искам да обърна внимание на друго. Не ни проверява България с демокрацията. Защото демокрацията даде тук, тогава, когато тя дефектира по света. Вече започва да дефектира по света. Започва да дава своите уродливи резултати. А ние тогава я приехме и започнахме да я изповядваме демокрацията. Заедно с всичките дефекти. Колкото и добра да е тя, то социален строй, нали, кой беше казал, че не е най-добрият социален строй, но по-добър не е измислен. Чърчил, точно така. Но по-добър не е измислен. Ето, и Чърчил е прав в това нещо, че демокрацията не е най-доброто, но за сега не е по-добре не е измислено. И ние хванахме точно тази част, която демокрацията започва да издиша и да има своите уродливи израстъци. Аз само да върна разговора към все пак по-краткосрочна перспектива, да. Теодора, интересно ми е вашия коментар за това какво ще случи с правителството. Първо, ще има ли правителство? Аз съм по-склонна да мисля, че този път ще се сформира някакво правителство. Колко дълго ще издържи, вече е отделен въпрос. По-вероятно е да се формира правителство около партиите на протеста, тъй като първата партия ще продължаваме промяната е протестна партия или така заявена на партия на промяната, ще получи мандат и ще се опита да сформира около нея правителство и управляващо мнозинство. За разлика от Има такъв народ, Кирил Петков и Асен Василев показват по-голямо желание за диалогичност, за колаборация с останалите партии и са по-склонни на компромиси, поне по техните думи. Така че аз смятам, че по-скоро ще се сформира правителство около протестните партии, но вече колко дълго ще се научили урока от миналите избори, че който не сформира партия, заминава по надолнището. Абсолютно. А и аз мога да прогнозирам нещо сигурност. До края на годината залагам се, че няма да има нови избори. Това искам да споделя хората. Да. Една добра година. За правителството. Правителство ще има, това е сигурно. Но аз смятам, че трябва да бъде измислена много оригинална и много внимателна формула за съставянето на това правителство. Дайте им съвет. През месец април, след априлските избори, написах една голяма статия за вестник 24 часа, в която предлагах в България да се състои кръгла маса и всички политически партии да седнат около тази кръгла маса и да измислят формула за правителство на експерти. Може би техни представители от партиите. Но това не означава те да бъдат хора, които да са ръководители, които да са партийни. Обикновено в голяма част, да не кажа почти всички партии в България, се управляват от хора, които нямат един ден трудов стаж някъде. Които никога не са се сблъсквали. Разбирам вашите притеснения за сливането на партиите с бизнеса. Разбира се, аз имах притеснение нещо друго, начин на взимане на решение. Но ако сега наистина някой се умее и си мисля, че тези момчета, Кирил Петков и Асен Василев, могат да го направят това, да направят една кръгла маса. Тази маса да бъде предавана директно по която и да иска телевизия или за всички телевизии. Най-правилно. И да може да има една откровенна, честна, почтена дискусия. Окей, има едни спечели, други са загубили, трети са си подали оставка, четвърта са се хвърлили от моста в реката или каквото искат да са направили. Обаче да седнат и да си кажат, България е супер важна. Много е важно. Но действително какво е? Много партии не могат, все още не могат и не могат въобще да си представят, че могат да сложат
държавния, националния интерес пред партийния. Това е проблема в България. Партийният интерес е над всичко. Те слагат партийно верни хора, а не експерти, които да свършат качествена работа. А верни на партията хора слагат на овластяват ги и дават постове. Иво, това е проблем от миналия век. Така е. Сега, така е, но това, безумността, това е продължава. Ма продължава. Ние сме съвременици на кръглата маса. Аз също съм гледал денонощните предавания, но Теодора ми е... Извинявай, аз нямах предвид тази кръгла маса. Защото когато написах тази статия, ми се обади мой приятел Соломон Паси и ми каза: Максо, ти искаш да ни върнеш началото на 90-те години. Аз разбрах право. Не е така. Искаме в новите условия, с новите хора, да измислиме най-добрата формула за България. Ако това стане, струва усилие на 14 ноември да гласуваме. Макар и 30%. Възможно ли е това според вас? Аз не разбрах, само кръглата маса като нова форма на държавно устройство ли предлагате? Защото обикновено кръглата маса в посткомунистическите държави се свързва с преминаване от един държавен строй в друг. И затова не разбрах до край тезата. Просто хора, които милеят за България, които са в парламента, трябва да измислят нова формула, какво правителство да бъде излъчено, какво мнозинство да бъде излъчено, така че да бъде най-добро за България. За съжаление, нашите политици предпочитат шведската маса пред кръглата маса. Е, това е проблема. Това не е никак трудно, между друго. Аз ви предлагам да прехвърлим коментарите след рекламите. Ще се концентрираме малко и върху президентския вот, ако искате, защото заслужава и там да се коментира. Вие сте с пресечна точка, уважаеми зрители. В студиото сме с новите ни седмични коментатори, политолога Теодора Йовчева, пиар експерт Максим Бехар и колегата телевизионен водещ Иво Танев. По предварителни данни, от президентския вот, двойката Румен Радев и Лиана Йотова водят почти двойно на своите опоненти Анастас Герджиков, Невяна Митева. Дори сегашният президент да получи над 50% при окончателното преброяване, балотаж ще има, понеже пък избирателната активност не е над 50%, както предвижда Конституцията. Сбъдват ли се прогнозите и какви са вашите очаквания за следващата неделя, поне по отношение на президентския вот, господин Бехар, ако не се сбъднаха при парламентарните? То е ясно, тъй като тук няма място за прогнозиране или за социология. Ние виждаме резултатите от първия тур. Ако резултата беше 60-40, тогава можеше да има интрига. Обаче сега е повече от ясно. Три основни елемента имаше, които липсваха в президентската предизборна кампания през последния един месец. Определено липсваше дебат. И много пъти го казвах това нещо, че е обидно за избирателите да отидат да пуснат гласа си за кандидат, без да знаят всъщност той каква концепция има, какво споделя. И то не само да чуят неговите думи, ами да ги чуят в дебат. Да има срещу него противник или противници. Аз бих направил дебат с трима или четирима от кандидатите, които всъщност се оказаха сега, всъщност, че са лидери, и двама, или трима най-много. Дебата, темата COVID, тотално избягната, никой не смееше да... Ние и до ден днешен не знаем нашия президент, дали е вакциниран. И смятам, че един от двата или три случая европейски скоро проверявах, с най-голямо уважение към господин президент Радев, абсолютно недопустимо никой да не знае дали той се е вакцинирал или не, кога, при кого, с каква вакцина. Това е публична информация. И третата тема беше международната политика. Никой не спомена една дума за международна политика при този толкова напрегнат и разнообразен свят, още повече тези деликатни отношения, които имаме с нашата съседка Македония. Надявам се тези три елемента да бъдат поправени през следващите 5 дни и ние да чуем мнението на двамата основни кандидата. Добре, Теодора? На мен също ми липсваше дебат между основните кандидати за президенти. За съжаление го видяхме сред тези, които нямаха особени шансове за втори тур. Това, което на мен ме изненада от президентските избори, е, че Костадин Костадинов успя да вземе по-сериозен резултат от кандидата на десницата. В крайна сметка той се срина много жестоко. Оказва се, че очевидно COVID-темата и зелените сертификати са по-значими за избирателя в този момент, отколкото съдебната реформа и нейният основен говорител, в крайна сметка, Лозан Панов. Това беше за мен единственото така по-интересно. Този път обаче социолозите, може да кажем, че все пак правилно прогнозираха, тъй като последни социологически проучвания показваха, че балотаж по-скоро се очертава. Единственото за мен... За мен един истинен интерес беше това, че Лозан Панов се срина драматично, а пък Костадин Костадинов, който е по-маргинален лидер, успя да го изпревари. Това е и подкрепа на тезата, може би и за нея ще поговорим, че трябваше да има партийни кандидати, а не
подкрепа някаква си. Иво, да. Това е избягване някакво на отговорност, може би. Да, мен също ми липсваше това, което Максим каза и Теодора също, аз го подкрепям, дебата. И очаквам тази седмица да се осъществи, да се сборят, защото им чувствам, че един предлага, но другите отказват. После някой друг предлага, всички останали отказват, като че ли бягат всеки от отговорност. Страх ли е, какво е, не знам. Костадин Костадинов може би усети пулса и той захапа точно слабото място с COVID, сертификати, ваксини и така нататък. Ние не знаем той дали е вакциниран, както и другия президент. За мен не знам защо, но аз очаквах може би това, което се случи с Лозан Панов. Защо го очаквах? Защото аз, моето обкръжение, хора, които са много по-наясно с политиката от мен, всичките казаха, той тук губи сила. Той е силен за прокурор. Ние искаме този човек да остане за прокурор. И може би от тази гледна точка аз очаквах точно това, което се случи, да дори да бъде изпреварен и от Костадин Костадинов, който пък яхна COVID вълната. Така че... Да. Сега, Мишо, могло... да. Драмата около дебата, само да изясниме, не е чак толкова голям проблема, че не са се, както казва, Боже, и в сбора или в едно студио. Проблема е, че това е грешка, която допускат огромна част от политиците, еднопосочното говорене. И тук вече е през призмата на моя си бизнес, Public Relations. Това го прави Бойко Борисов, това го прави Слави, това го правят много други хора. Някой в Фейсбук, друг в неговата си телевизия, трети в някой друг сайт. Те си говорят сами със себе си. Ходят едни хора, ги снимат с едни телефончета и те си говорят и си мислят, че това е голямата политика и че те отправят едни послания до хората. Веднага ще си юрнат, че тръгнат след тях. Това вече е свършило. Финито. Няма го времето на еднопосочното говорене. Трябва, когато кажеш нещо, да имаш трима души опоненти, които да те забият веднага, да те успорят и ти да ги пребориш. И тогава да видим това как е истинската аргументация на един политик. Доколкото си спомням, имаше някаква джентълменска оговорка за дебат между тези избори и балотажа. Да видим дали ще се случи. Ето, Рада, снощи казаш, да, има дебат. Да, да, също чух и викам, това е интересно. И дано го излучат всички, не да са пак телевизията се сборят, коя най ще е по-по-най. Възможно ли е да се случи нещо на балотажа? Аз лично от това, което всички очакват. Не очаквам да има някакъв драматичен обрат. Днес, докато разсъждавах какви са условията, при които може да настъпи обрат в президентските избори, си помислих, че единствено ако Корнелия Нинова е афектирана от това, че Радев завзема нейната ниша, от това, че БСП не капитализира от рейтинга на Радев, единствено и само ако тя започне да работи систематично срещу неговата кандидатура, има някакъв шанс процентите да са по-малки в полза на Радев, но от моя гледна точка за сега неговата победа изглежда по-скоро сигурна. Теди, кой слуша Корнелия Нинова? Но моля ви се. Моля ви се. Просто това и са... И не е Курбан Вигенин. Това са такива устарели похвати. Въобще, за какво говорим? България има нужда от млади, харизматични, модерни политици. Абсолютно. Които да говорят неща, които след това да ги свършват и като не ги свършват да кажат защо не ги свършват. Такива хора, които въобще не... Алабалистиките. Ако погледнем откъде е дошъл вота, защото агенциите направиха това, показаха от кои партии хора са гласували, за да кажем, за Румен Радев. Можем да видим, че много е висок процент на привърженици на БСП, на привърженици на Продължаваме промяната, или т.е. хора, които са гласували сега за Продължаваме промяната. Тези хора да ги очакваме ли обаче на балотажа? Защото има го и този момент при тази ниска избирателна активност сега. Колко още по-ниска може да стане и на балотажа? Може. Аз съм оптимист, може и по-ниска. Защото? Оптимист може. Аз през последната година и половина се научих на някои неща и това е да не очаквам, да не си правя планове, но да не спирам да се надявам. Аз в момента избягвам да очаквам и да правя някакви планове и мисля, че човек като че ли по-добре ще приема това, което се случва, ако спре да очаква и да планира толкова упорито, колкото сме свикнали. Планове, правим планове, но да не спира да се надява. Надеждата, както казват, трябва да е последна. Единственият кандидат, който направи наистина кампания, не би казал по учебник, обаче добра кампания, това беше Румен Радев. И той продължава да я прави, защото той е почна когато трябваше, направи я с всичките пикове, с всичките елементи, които трябваше да има. Ами, че другите, примерно ГЕРБ, Да България, те си обявиха кандидатите
буквално 12 без 5. А те нямаха собствени кандидати. Те подкрепиха. Загубиха много време. Да. Така че не очаквам големи изненади. Но знаеш ли, има една друга гледна точка също, че един добър дебат може потенциално да обърне резултатите, защото много от тези, които не са гласували, или много от тези, които са се колебаяли за кого да гласуват, сега могат да отидат в другата страна при едно добро представяне. Тук става въпрос да се целят не тези, които така или иначе са гласували за Радев или за Герджиков, а за тези, които не са гласували, да ги мотивират да отидат да гласуват. Трудно си представям, че за 5 дни това ще стане. С фотофиниш ли ще бъде или ще има разлика между първи и втори? А не, ще има разлика. Аз, например, не се изненадах от това, че третото място е за господин Карадия. Защото този електорат там, при тази ниска избирателна активност, той е постоянен винаги. Нормално е той да заеме това място. Да, и те добавят от сравнение с предишните. И имаше възможност, можеше и той да отиде на второ място. Не забравяйте. Защото тук, ако беше още впрегнат този електорат, който електорат въобще не го интересуват никакви компромати, за който да било в партията, те си гласуват постоянно така. Да, Теодора, още едно изречение? Само ще взема... ли е фотофиниш? По-скоро не. По-скоро не? По-скоро не. Да? С голяма разлика и само да добавя това, което и вие казахте, че електората не само в абсолютна стойност, но и в относителна и абсолютна стойност се е вдигнал електората на ДПС. Според мен до някъде е възможно това да е повлияно и от отношението на президента с изказването за родината майка, което те е мобилизирало част от българските изселници допълнително, освен традиционната мобилизация на ДПС. Добре. Завършвам с кръглата маса, тъй като Петко от твоя екип каза, че една кръгла маса да се случи в България трябва да е шведска маса, т.е. трябва да има ядене и пиене. Дано наистина нямам претенции въобще към яденето и пиене, дано се случи тази маса и политиците се разберат да направят едно читаво правителство. Това предстои, може би, тази седмица да коментираме заедно с вас. Благодаря ви. Бъдете с нас и утре веднага след новините в 16.